Второ летописи, 18 глава. Йосафат имаше богатство и голяма слава и се сватоса с Ахав. И след няколко години слезе при Ахав в Самария. И Ахав закла много овце и говеда за него и за людите, които бяха с него. И го убеждаваше да излезе с него срещу Рамот Галаад. И каза Израелевият цар Ахав на Юдовия цар Йосафат: идваш ли с мене против Рамот Галаад? И той му отговори: аз съм като тебе и моят народ, като твоят народ. Ще бъдем заедно с тебе във войната. Йосафат каза още на Израелевия цар: допитай се сега до Господното слово. Тогава Израелевият цар събра пророците си, 400 мъже, и им рече: дай дали на бой против Рамот Галаад или да ни ида? А те казаха: иди и Бог ще го предаде в ръката на царя. Обаче Йосафат каза: няма ли тук, освен тези, някой господин пророк, за да се допитаме чрез него? И Израелевият цар рече на Йосафат: има още един човек, чрез когото можем да се допитаме до Господа, но аз го мразя, защото никога не пророкува добро за мене, а всякога зло. Той е Михей, синът на Емла. А Йосафат каза: нека не говори така царят. Тогава Израелевият цар повика един от слугите си и каза: доведи скоро Михей, сина на Емла. А Израелевият цар и Юдовият цар Йосафат седяха всеки на престола си, облечени в одеждите си. Седяха на открито място при входа на Самарийската порта. И всички пророци пророкуваха пред тях. А Седекия, Ханаановият син, си направи железни рога и рече: така казва Господ, с тези ще буташ сирийците, докато ги довършиш. Също и всичките пророци така пророкуваха, казвайки: иди против Рамот Галаад и ще имаш добър успех, защото Господ ще го предаде в ръката на царя. А пратеникът, който отиде да повика Михей, му каза: ето, думите на пророците, като от една уста са добри за царя. Нека и твоята дума да бъде както техните, и ти говори добро. А Михей рече: заклевам се в живота на Господа, каквото рече моят Бог, това ще говоря. И тъй дойде при царя, и царят му каза: Михей, да идем ли на бой против Рамот Галаад или да не идем? А той рече: идете и ще имате добър успех, защото неприятелите ще бъдат предадени в ръката ви. А царят му каза: колко пъти ще те заклевам да не ми говориш друго, освен истината в Господното име? А той рече: видях целият Израел пръснат по планините като овце, които нямат овчар. И Господ каза: тези нямат господар, нека се върнат всеки у дома си с мир. Тогава Израелевият цар каза на Йосафат: не ти ли рекох, че не ще прорече добро за мене, а зло? А Михей каза: чуйте тогава Господното слово. Видях Господа, седящ на престола си, и цялото небесно воинство стоеше около него, отясно и отляво. И Господ рече: кой ще примами Израелевият цар Ахав, за да отиде и да падне в Рамот Галаад? И един рече едно, а друг друго. Тогава излезе един дух, застана пред Господа и каза: аз ще го примамя. И Господ го попита: как? А той каза: ще изляза и ще бъда лъжлив дух в устата на всичките му пророци. И Господ рече: ще го примамиш и ще сполучиш. Излез и стори така. Сега ето, Господ е вложил лъжлив дух в устата на тези твои пророци. Господ е говорил зло за тебе. Тогава Седекия, Ханановият син, се приближи, та плесна Михей по бузата и каза: през кой път мина Господния дух от мене, за да говори на тебе? А Михей рече: ето, ще видиш в онзи ден, когато ще бягаш от стая в стая, за да се скриеш. Тогава Израелевият цар каза: хванете Михей и го върнете при градския управител Ламон и при царския син Йоас и кажете: така казва царят, служете този в тъмницата и го хранете с затворническа порция хляб и вода,
докато се завърна с мир. И рече Михей, ако някога се върнеш с мир, то Господ не е говорил чрез мене. Рече още, слушайте вие, всички люди. И така Израелевият цар и Юдовият цар Йосафат излязоха срещу Рамот Галат. И Израелевият цар каза на Йосафат, аз ще се преоблека, като вляза в сражението, а ти обличи царските си одежди. И Израелевият цар се преоблечи и влязоха в сражението. А сирийският цар бе заповядал на водачите на колесниците си. Не се бийте нито с малък, нито с голям, а само с Израелевия цар. А водачите на колесниците, които като видяха Йосафат, казаха, този ще е Израелевия цар и се отклониха, за да го ударят. Но Йосафат извика и Господ му помогна и Бог ги отвърна от него. Понеже водачите на колесниците, като видяха, че не беше Израелевия цар, отказаха се да го преследват и се върнаха. А един човек опъна лъка си без да мери и удари Израелевия цар между ставите на бронята му. И царят рече на колесничаря, обърни и ми изведи от боя, защото съм тежко ранен. И в онзи ден сражението се усили, но Израелевият цар се удържава в колесницата си срещу сирийците до вечерта и около залез слънце умря.